сега второто място е Мартин Чинчев. При успех на тези тежести Александър само ще го изпревари. Да видим. Представете на Капитал София. Александър. Излизам на лирична тема. Мама Уолкър. Айде, Саше. Миналата година излезе на ACDC, си изкара работа, кажа сам на лирична тема, излизам. По-финно и нещо. Александър. И безспорният лидер